нашето просто щастие. Това е да се събуждаш всяка сутрин, за да видиш живота с разнообразие от свежи цветове и звуци. За мен тези червени, жълти, сини и лилави цветове не са просто петна от светлина и тъмен цвят, а също така много специален език. По време на моето бизнес пътуване, моята мотивация е страст, креативност и постоянно учене. Въвеждайки германската технология за автомобилни бои на виетнамския пазар, сега, все още с това страстно сърце, да придобия опит и да изследвам света на автомобилните цветове. Стремя се да предложа на пазара висококласна виетнамска система за цветове на автомобилни бои. Чествайки 15 години от основаването ни, това е важен етап в живота ни, първата фабрика за автомобилни бои в Виетнам, наречена MHM, беше построена и експлоатирана, за да произвежда система за автомобилни бои, наречена Max Effort. Max Effort означава най-добро усилие, постоянно усилие и упоритост през годините. Сега, усилието не е само мое. Това е колективен продукт и ще бъде предаден на бъдещите поколения. От практическия опит, много ме интересува известната фраза на сър Наполеон Хилс: нищо стойностно не идва лесно. Работа, непрекъсната работа и упорита работа са единствения начин да постигнеш резултати, които остават. Вярвам, че в не толкова далечното бъдеще хората ще споменават Виетнам. Не само с уникални културни и духовни ценности, но и за да споменем изключително перфектната екосистема за автомобилни бои.